Здравейте, мили деца! Аз се казвам Луки Озунова и съм детски учител и днес искам да ви разкажа една прекрасна библейска история, а именно историята за раждането на Исус Христос. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ни един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Този прекрасен стих е записан в Евангелието от Йоан, 3 глава, 16 стих. Исус Христос е Божият син, който се роди като човек, живя като човек, умря като човек, но възкръсна като Бог. И преди да започна цялата история как и къде се е родил, да си отговорим на един много интересен въпрос: какво празнуваме на 25 декември? Защото около 25 декември става едно тичане по магазините и всеки бърза да купи подарък, но за какво ги купуваме? Много хора не знаят. Едни празнуват Коледа, други Рождество, трети друго, но всички християни на 25 декември празнуват Рождество Христово. И това не е точната дата на Рождество Христово. Точната дата никой не я знае, просто всички християни още от 4 век са се съгласили да празнуват раждането на нашия Спасител, на нашия Изкупител Исус Христос. Майка му Мария била много послушна. Четяла си писанията, послушна на родителите, обичала Бога. Бог всичко вижда. И един ден изпратил ангел от Господа при Мария. Здравей, Мария! Бог е много доволен от тебе. Реши сина му да се роди между човеците и точно ти ще родиш неговия син. Мария дори не разбрала какво е казал ангел, но отговорила: добре, ще направя всичко, което моят Бог иска. Ангелът си отишъл, а Мария седнала да разсъждава върху думите на ангела. В същото време тя била сгодена за човек на име Йосиф, който също така обичал Бога и бил много смирен. Когато Йосиф разбрал, че Мария е бременна, за да не я изложи, решил тайно да я напусне. Но, когато легнал да спи, по време на сън, ангел от Господа дошъл при него. Йосифе, не бой се да вземеш Мария за жена. Детето, което тя носи, е от Святия Дух. Тя ще роди син и ще го наречете Исус. Той е, който ще спаси човечеството от греховете. Събудил се Йосиф, стреснал се, замислил се, но се покорил на ангел. Отишъл и взел Мария за жена. В същото време в цялата Римска империя започнало първото преброяване и всеки трябвало да отиде в неговия си град. И понеже Йосиф бил от дома и рода Давидов, трябвало да отиде в Витлеем. Взел жена си Мария и тръгнали за Витлеем. Докато са във Витлеем по време на преброяването, настъпило време да се роди бебето. Трябвало да намерят гостилница, за да отседат някъде. Отишли в гостилницата, но тя била пълна с хора поради преброяването. Гостилничарите, като видяли Мария бременна, съжалили я и казали, че могат да ги настанят само в обора при животните. Настанили ги при животните и точно там се родил Исус Христос. В обора при животните майка му го повила и го положила в ясла. Наблизо до тях имало овчари, които били нощна стража на стадата си. И изведнъж ангел от Господа слезнал при овчарите и те се оплашили. Ангелът казал: не бойте се, тук съм да ви кажа една радостна новина. Днес се роди Спасител на човечеството, който ще плати всичките му грехове. И за знак ще намерите бебето, повито
и положено в ясла. Още не бил свършил ангела и други ангели слезнали долу и почнали да пеят: слава, слава, слава на Бога и мир на земята между човеците, в които е неговото благоволение. Когато си тръгнали всички ангели, овчарите се спогледнали помежду си и си рекли: да отидем и ние да видим този младенец. Отишли, намерили в обора Мария, Йосиф и младенецът положен в ясла. Започнали овчарите да разказват всичко това, което им казал ангелът, и всички, които слушали, искали да видят този младенец. Всички. Защото овчарите не го казали само вътре при Мария и при Йосиф, но го разказали и на улицата, на всеки, който срещнат. И вече хората бързали да видят и да се поклонят на младенеца, на Спасителя на човечеството. Това накратко, мили деца, е историята за Исус Христос за неговото раждане. В по-нататъчни видеа ние ще се спрем за живота на Исус Христос, докато е бил на земята, за чудесата и знаменията, които е вършил заедно с учениците му, за неговото възкресение и за много други неща, които са описани в Божието Слово. Сега искам да се разделим с една прекрасна молитва, Отче наш. Молитвата Отче наш е много хубаво, всяко дете започва деня си с нея. Нека да я кажем заедно всички. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Ежедневният хляб дай ни днес и прости ни дълговете, както ние простихме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но ни избави от лукавия, защото царството е Твое и силата и славата во вековете. Амин. И така, мили деца, оставаме в Божията прегръдка, защото там е най-сигурно. Бог да ви благослови, да ви опази, да осияе с лицата си над вас и вашите домове. Бъдете благословени и благословени празници на всички ви. До нови срещи! С радост пълно днес е моето сърце. Кое?